Те, пичове, напишете долу в коментарите, ако искате още Paladins. То ще е обичайното. Веним, имам Nvidia GeForce. Някакъв буквално днеска в стрима ме пита, кое е по-добре да си взема, GTX 1060 или GTX 1060? А, да. Бах, не знам. Я съм някакъв лът, окей. Кое ти е по-изгодно, пичага, да я знам, за кое имаш повече бюджет? Зависи дали си фен на AMD или на Nvidia. Много кеф, че имам скин на Макова. Като цяло скин на всичко, сеща се на Макова. Цял съм скин. Е, да, готино. И не е някакъв просто цвят. Да! Заяви ти, не е просто цвят! Ара бе, мал темби. Моите хора, къде са, бе, дел? О, не. Ара бе, бъка. Ей! Добре бе, добре, окей, okay, хубаво е. Малдамата им е див обаче. Ей, давай брат, малдамата винаги е див брат. Добре бе, бутнахме и малко. Ара бе, бомб гей. О, добре бе, почнахме ги бе. Ох. То си О, откъде го оцелих с меча, брат? Ей, остава, брат. Стига глупости, бе. Лайфстила, мисля, не... Лайфстила май са го намалили, а? Брато, не знам. Като, Сам... имам, имам преди като цена, преди беше по-скъп, май. Като цена? Мхм. Мога, не знам. Може. Брат, как бе? Как му убива? Как му виси един куршум бе? В смисъл, аз бях към фул хелта. През цялото време знае, че аз го гоня. Аз мисля, че му бяга сам. Брато, сам съм, защо? Защо толкова фриквент ли умираме бе? Какво случва, брат? Това са стари герои, бе. Би трябва да са по-слаби от нашите. Вика би трябва да са по-слаби от нашите. Брат, само му се врязах на Бомб Кинг, аз съм най-тъпия гей. Нищо е, нищо е, сега ще ги правим, бе. Е, сега ги правим, бе, брат. Стъннаха ме, брат. Нищо е. Нека. Аре, бе. На тоя лута много мраза, брат. Ей, стига с глупостите, бе, човек. Как така, бе? Тук е утана. Леле, утана. Дрогоса, глупости. Ути Дрогос. Добре, това не трябва да се случва, бе, брат. Принципно. Те са по-слабите герои, бе. Е, май да, не знам. Е, точно така, не май, бе. Его, то зад мене се изплюва върху мене, бе, с бомбите. Добре, бе. Ето, бе, държаме ги, бе. Ама кога убия са то? Ай, бе, уби го. Щупваме ги, бе, май. Но, по Бомб Кинг, нека, отгоре. А, бе, курви Дрогос. А, така. А, мал дамбата. Не, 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 не,
Кой каза Бонки е Come Here Sexy Boy? Какво? Аз точно, Come Here Sexy Boy. Верно ли? Нещо кой каза? Спочнах Special Michaels. I think I'm cute. I'm no one sexy. О, не. О, не! О, не, бе! Знаех си, че мене ще му оцели, брат. Нямаше кой друг. Задължително трябваш сам аз. Отново така оспорвана игра, не взема и пак изтече времето, брат. И пак, веднага! Влизам, стън, умирам! Бах ти кенсера. Виж го, бе! Влизам и умирам, бе! Веднага стън, това само стън има. Циганин. То винаги си пази от за перфектния момент, педал. Добре, бе. Добре, бе, аре, бе. Горе е то адка. Адка. Адка, Ивито ми е бамакът. Его, Иви и Каси. Его е. Его е. Фу, билил? Вижда, докато съм фулта ме убиха, брат! Да. Има ги? Има ги, вика. Да, виждаме да... на чекпоинта, че... Да, че тук съм. Бъд. О, бъка. Не мога, брато! Буквално съм... От някъде, брат. Откъде още? Кой ми е хилър? Гръмп и зъза. Ай, ние ги водехме, заеби. Аро, умиде, бе, брат. Леле! Не, не мога повярвам. Не мога повярвам, брат. Дай ми магика, бе! Аре, стига, бе, брат. Между другото, кинеса ме уби току-що за една стотна. А тук как се кликаше? Кинесата просто ме уби в първата секунда, брат. What the fuck? Sky ме уби. Not surprised. То никога от тима ли не е близо до чекпоинта. Аре да го духаш, ме. Ара бе, кинеса, стюард, деса. Оу! Кинеса, стюард, деса. Такова набиваш и демиджа, стюард, деса. Знаеш, що е стюард, деса, бе? Защото ще ми лапа хуя, брат. Това е много кенсър матч между другото. Това е супер мизерния матч, брат, да клям. Аз знам как съм още жив, брат. А, не го. Леля, кинеста видях къде и се трябва да убия, брат. Стюардеса! Стюардеса! Ай, къде избяга, бе? Брат, тя ме видя, май в последния момент. Драго смогус. Стюардеса. Аре бе, хуй. Кинесата ме убия някой ганг на кинесата. Стюардеса ли те уби? Някой убия, брат. Аре бе, дрогис. Аре бе! Скай ме уби! Аро, умире! Уй, браво, бе! Стюардеса.
Добре, кине стъвърто. Стюарде стъвърто. Точно. Уф. Аре бе, брат, стига глупостите. Как може докато се върткам да му убият? Смисъл, то е скандално това, аз трябва да имам някакво все пак такова защита, някаква докато си пускам магията. Мисля, докато ме пуста магията. Това е логиката, брат. Стига глупости, брат. No. Аре не. Добре, да е кинесата, тъмън се появявам и бум, брат, то, разбираш? Его. И брат изчезна някъде, разбираш, просто... Просто е така изчезна, брат. И брат, не мога, аре уби го, аре някак го уби, аре, кук! И ви той убих. А ние ги водиме, фотоко се филмираме с покусичка по контрол. Бе, това не е такова, бе. Аре, бе, кинеса. Стюардес. Аре, бе, Дрогос. Мрогос. Ниви, миви ме уби. Бихме ги. Е, това беше, бе. Много жалко, макс. Това ще доста жалко, как ти замислиш. Не мога ясно. Стюардеса. Стюардеса ще е play of the game, брат. 19-ти левел, тоя пич няма друг живот, брат. Та такова религиозно цъка става, брат. Това е верно религиозно, брат. От такова бъдни вечер, техните го викат да яде, той не, брат, цъкам стюардеса, брат. Стюардеса. Ама няма да как му влизам в гръб и му щупам главата от боя, нали? Да, няма го да дадат. Бат с педалите, брат. Работа ли, карче? Не сме починали и ти починали, карче. Ще играеш джин. Ще играеш с демиджа. А, така бе, е това е положението. Пак нямаме танк. Пич, това е кинеста от миналата игра. От други отбор. Това е той, брат. А, това е да? Това е той, само че от нашия отбор сега. Yes! Аре, брато, не са твърда. Какъв беше шанса? И пак сме педали скапани и никой няма... А, само те имат един танк. Да, имат и готин хилър. Реално сме същите глупаци от миналата игра. Горе, да, да. Нашият тим поне... От другата игра има поне петима. Ама е много добре да цъкам също танка, а? А, не, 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 не! Брат, свършиха ми... Брат, как мога да кажа, че са ми свършили крушумите като игра с този пич? Смисъл, свършиха ми пламъците на меча или какво? Реално е така, брат. Възможно. Аре, умира бе този. А, так като умря, наш вика. Какво? It's just a prank, bro. Верно ли? Да. Фейчката. Шигуеш се? Не, не се бам. Бро, каза, it's just a prank, bro. Той е вече любима герой, край. Just a prank, bro. Малко се наебахаме, че нямаме тако танк. Е, да. Доста даже бих казал. Поне така си мисля, да? Не съм сигурен. А тия двете фейчки, брат, те са... счупват главите, брат. Само пускат бомби на средата и всички от отборите умират, брат. Ето Павел каза, just a prank, bro. Някой аз тръгна да го фанквам тоя Lucian, а? Той се обръща страна ми и умря и just a prank, bro. Don't kill me. А той не сте само сайд, бе. Това е добре. Ами вече само сайд. Вау.
то лушена на дръжка. Аз губих. Лушена? Трябва ние да ни даваме имена. Убих го лушена. Тифани тренди мир само. Не мога да занимавам с Алехандро. Стига ми бяга, бе, бро. Много мраза, като дървото активира Oculus Rift, човек. Много е скапан, бро. Скапан е Oculus Rift, брат. Демото Oculus, брато. Много ме напрега. И мене, брат. Стига, че има ни същи игри за лупа. Стига, че HTC Vive е по-добър, брат. Аз не мога да правя нищо, да ми е бат майката. Как да направя така, че си пусна лута правилно? Нямам идея, брат! Добре, май го пуснах, не съм сигурен, май да. Ай, убиха ме. Reach for the skies! Добре, нещо специално трябва ли направя с лута ми, смисъл? Ами нямам идея, напишете долу в коментарите, ако мислите, че трябва. Ще разберем после. А, ако някой стигна от тази част на клипа въобще. Шето, дали ползвате повече Oculus Rift? Аро, мирайте, куци. Така, дабл кил. Аро, бе, ушен. Айде, трипл кил, плей леген това. Добре, бе. Ние ги изчупваме вече. Не много да има. Другото даун изчупваме, брато. Е, не, я ли чу just a prank, бро? Не, брат. Фейчката кликбейт, брато. Стига, бе, брат. Аре, бе! Вау. Добре, I don't know, dude. Много ни бият. Аз съм на чекпоинти в момента, не ни взимат точки, ама... Е, сега ще умра. Аз слуш ги удрам. Ало, бери, бе, гей! Не, wow. Аз бях на поинта! Брат, погледни, това не е честно. Аз бях, виж, аз съм долу вляло. И двамата бяхме вътре. Много ясно, гледай сега какво става, брато. It's just a prank, бро. Гледай какво става сега, брато. Скикав пранк. Гледай сега, gone wrong, брато. Gone sexual има? Да, гледай. Так, так. Така малко ми ги стилна, те бяха на пишка живот и двамата. Още един, гледай сега, още един. И тоя пишка ще ми... Аз так. Го учвах между другото. Тоя пич го утвах, брат. И ти ми го just стилна. Just a prank, bro. Pranks? Pranks of the... Досе толкова е just a prank, bro! Prank of the year 2017-та. Кръсти го клипа. Точно така кръсти клипа just a prank, bro. Just a prank, bro. Gone sexual, gone... Ей, какво си? Must see... Blowjobs for couples 2018-та. I'm haunted real demon, oh my god, някакви такива неща. Дадах на мако щитче, някак си. Ей, как ме станава, кой ме станава, как ме станава? Някой бие стюардеса, бе, брато. Те нямат, а имат стюардеса. Е, те имат и шалин и стюардеса, брат. Да, това е жалко вече. Е, да, кинем се. Охо, Oculus Rift. Oculus Rift. Умрях, брато. Ара, умира, бе, циганяк. Аро, умира, бе, кук. Аро, умира, бе. Умра, умра! Алехандро. Don't call my name, don't call my name. Роберто.
I'm not your baby, I'm not your baby. Брат, са, какви сте глупости да дървото ги пуска? Некви чейнсъл, некви глупости, брат. Чейнсъл, чейнсъл. Бъкато май ще ги изчупи тук. Или? Брат, Soulja Boy го убивам за една секунда, да беше. Не ми е тъжно даже за мен. Soulja Boy! Дървото, брат, дървото. Мъртвите, брат, питаме на... Брат, всички са ми много лесни, като съм с Sky, брат, някакво. Много ме е чил, просто си разхождам, убивам ги, щупвам ги. Аз издавам щит, че те си стоя на след. Е, Soulja Boy, те ми бяга. Е, тази да, без иска ме убих, тя просто ми скочи на мерника, брат, това направо. Много ги бутате, аз не мога да... Фан никой. Аз има код, си чилвам на това. О, дърво. Дърво. Ти на кой ще са дървиш, ма? Това беше ме дърво. Това е Роберто. Роберто. I'm not you, baby. Your side fails you. Или, или, дали? Или? Не се зна. Аре, бе. Виж ги, бе, те никакъв въобще не смеят да ни влезнат, брат, толкова се смешни. Какъв ми е утава? Ами някакъв жалък трябва за всички при тебе. Опа, мираш. Мираш. Мирашки. Това пусна Оки да се рифта, брат. Няма. Но аз да си избутах там нещо и получих ачивмент. Получих ачивмент, снайпер! What? Не, бабата, бих ми... Да си имам 2000 кредит. Кинеса, стюардеса, джиджи, бих ми. Е, вот, бабата, ма дано да съм play of the week. През целият матч, play of the week. Е, MC говнил едно, брат, това е. Аз през целия мач си купих само един ето. А то точно като разправях, че само си минавам и ги избивам, брат. Глед сега, тук убивам Тайрата без да искам. Тя просто ми дойде и, и умря. Глед. Тя просто дойде, брат, и умря. Това еш.